Здравейте! През последните 4 години провеждам домашни посещения на моите пациенти. Тази услуга ми позволява да предоставям персонализирана грижа в комфорта на техните домове. Виждам колко полезно е това за пациентите и техните семейства. Домашните посещения са особено полезни за пациенти, които имат затруднения с придвижването поради остра или хронична болка, или пациентите с двигателни проблеми, заради които не могат да посетят кабинета на невролога. Виждам колко сложно е за един трудно подвижен пациент или възрастен човек с деменция, например, да се организира транспорт до медицинския център, да се чака за консултация. Близък човек трябва да отдели поне половин ден за това, а понякога е необходим и специализиран транспорт. Заради това реално консултацията често се отлага с месеци, лечението се отлага с месеци. Домашните посещения предлагат удобна и комфортна алтернатива за пациента и семейството му. Аз ценя времето на хората и виждам как позитивно те откликват на подобна възможност. Просто е. Пациентите или техните семейства могат лесно да резервират ден и час за консултация онлайн или по телефона, съобразно нашия график. Аз или асистентите провеждаме разговор за потвърждение. Когато пристигна, говорим за проблемите с пациента и близките. Провеждам цялостен общ и неврологичен преглед, разглеждам наличната медицинска документация. Давам насоки за поведение, лечение, хранене, когато е необходимо препоръчвам кръвни или други изследвания. С останалите колеги в екипа можем да осигурим помощ при организирането на изследвания, сестринска грижа, манипулации или кинезитерапия, ако е необходимо. Често попадам на пациенти, които дълго време не са имали възможност да се консултират с лекар, състоянието е усложнено или е станало хронично, имат редица придружаващи заболявания. Докато в кабинета имам 20-30 минути за един пациент, в домашни условия отделям около час, за да отговоря на всички притеснения и въпроси и да бъда полезна в тази сложна ситуация. Многобройни предимства. Пациентите получават професионална грижа в позната и спокойна среда, което може значително да намали стреса и безпокойството. Всеки, който работи с хора, ще ви каже, че това е от огромно значение за един по-възрастен пациент. Особено за нашите пациенти с деменция или психични заболявания. След инсулт или тежки травми. При парализиран пациент, например. Домашното посещение дава възможност за по-задълбочена и индивидуална грижа без натиска на болничната обстановка. Доволна съм, че за сега имам възможност да предлагам тази услуга на нашите пациенти. Имам щастието да работя със страхотен екип. Ако имате въпроси или искате да насрочите посещение, не се